За мен е огромна чест да кажа тези следващи няколко думи. Аз обикновено нали давам надежда, оптимизъм, вяра. Обаче, когато аз се изгубя, когато аз съм в някаква депресия, има няколко човека, няколко българи, които ми връщат всичко това, които ме карат да се чувствам малък и същевременно горд. Няколко човека, които са мои много дълбоки вътрешни учители, приятели, вдъхновители. Една легенда, която чух, че съществува преди години, ме задължи още повече към понятието българин. Една легенда, до която още не знам с какво съм заслужил да стоя до нея в студиото, великия Теодос Теодосиев. Здравейте! Здравейте! Много ми е приятно, че сте в нашето празнично студио. Най-тежкият грех е гордостта, най-велико добродетел е търпението. Ние с маестро Камзиол сме от едно братство. Това е братството на тези, които търсят светлинки. Значи има такива едни светлинки, които се носят от минус безкрайност към плюс безкрайност. Това са като такива едни фарове в хиперпространството и които правят една вселенска мрежа. Те има една мелодия на Вселената, която той е хванал, нали? И която аз изучавам от друга гледна точка, но вдъхновението е едно и също. Самият аз смятам за хуманитар, попаднал между хората на точните науки. И се оказа, това е много продуктивна формула. Много добре работеща. Защото по теорията на виенския психиатър, доктор Фройд, човек бърка, защото иска да бърка на подсъзнателно ниво. И при мен, занимавайки се на ужасно трудна наука, най-трудната от науките, си просто един безкрайен хепанинг. И при нас не е само борба за едно ментално израстване на децата. Значи, моята работа включва наред с менталното да израсне емоционалната интелигентност и най-вече моралната интелигентност. Значи, има три вида интелигентност. Та ние сме братя с него по отношение на моралната интелигентност и на емоционалната интелигентност. И на менталната, защото той използва математически приеми при дирижирането. Така, той е от най-интелектуалните диригенти и не случайно има астероид, който е кръстен на негово име. Той е учил астрофизика в университета в Хайделберг. Какво друго свързва музиката и математиката, освен това, което споменахте? Ами, моя брат казаше, унгарците казва са добри математици, следователно добри музиканти. Тия неща са свързани. Значи това е най-абстрактното от изкуствата. Най-абстрактното изкуство, в което има много такива едни подредености от много висока степен. Просто от вселенска степен подредености. Което само по себе си е нещо прекрасно, нещо, което привлича изживяване от космически мащаб. И тук свързват нещата с музиката, космоса, неговият астероид, който немци са кръстили астероид на негово име. Това са свързани неща. Това не е случайно. Това с математиката, вие усещате ли го зад пулта? Да, разбира се. Музиката е зона на абсолютен порядък. Където има порядък, там има съотношение. Където има съотношение, там има числа. Където са намерени тези съотношения и числа, става активиране на паметта, това, което аз ползвам, за да мога всяка партитура на планетата, без изключение, да науча на изуст, да мога да дирижирам на изуст. Съотношение при порции. С това се е занимавал още Питагор преди новата ера. Така че ние нищо ново не сме измислили. Ние сме питагорейци, да. И продължаваме да изучаваме това голямо отношение. Да. А вие сте първи председател на Националния клуб на учителите-новатори. До каква степен иновациите помагат и кога пък и могат ли да попречат в живота ни? Ами, за да може човек да направи нещо ново, той трябва да има колосална база данни. Значи има един хилядолетен опит на човечеството. Една база данни, която повечето от младите хора искат да унищожат всичко, което е било и започнат от нулата. Аз самия съм бил до някъде в такава позиция. Баща ми даваше много умни съвети, обаче смята, че ми говори за другите хора, не за мен. Значи има една хилядолетна така натрупана информация. Аз съм човек на точни науки и говоря за информатични революции. И ако пренебрегнем тази информация, ние рискуваме да повторим грешките на много поколения преди нас. И за да не се повтарят грешки, ние трябва да се получим от грешки на предишни поколения. Това е напълно безплатно. Това е напълно безплатно, нищо не струва.
да проучим какво се направи предишни, какво се е случило. И в Вселената какво се е, от кои събития следват други събития. Значи нещата са свързани. Няма безпричинни неща в Вселената. И в Вселената няма безплатни банички. Та. Значи тази светла вечер, значи тази светла нощ. Това е една алегория на алтруизма. Това е една сакрализация на алтруистичното действие, която прави по-благороден света. И от прагматична гледна точка, аз съм човек на точни науки, няма никакво значение дали Исус е вселенски пратеник или най-велика между евреите. Той прави едно най-голямото откритие в областта на морала. Учениците го питат. Рави, доколко пъти трябва да прощаваме? До 7 пъти? Той каза, не. 70 пъти по 7 ще продължават да прощават. Проблемът на съвременния свят, че сегашните хора са се отучили да прощават и се отучили да постят, се отучили да се въздържат. Това е въпрос на една емоционална интелигентност, която, за съжаление, се оказва, че народите от далечния изток по-добре я владеят, отколкото Европа някога е била абсолютният център на света и по емоционална интелигентност. Но това сме го загубили. Има едно вторично подивяване на народите, както беше казал един академик, вторично подивяване, което ние го наричаме уж съвременна цивилизация, но в историята има и други подивявания. Това не е първото. Ние обаче трябва да се държим за вечните светлини. Значи, Леонардо да Винчи преди 500 години е казал, ето аз виждам една стара сграда с улющена мазилка, улющена боя, едни цветни петна от стара боя, между тия петна виждам картина, тази картина е прекрасна. И какво тогава е открил Джексън Полък? Значи, величието е несъизмеримо към времето. То е безвременно, то няма начало и няма край. То е част от вечността. И ако трябва да работим за нещо, както и той работи, и аз работя, това е да приучим децата към вечността. Да ги научим на вечност. А вие сте получили редица награди заради старанието ви да издигнете авторитета на България. Има ли все още хора, на които им пука за авторитета на нашата любима прекрасна страна? Вашето наблюдение какво е? Ами аз мисля, че всеки човек в някакъв момент му идва съвестта. В някакъв момент... Въпросът е в кой момент? Но, ами когато се изпати, да, трябва да го изстрада. Фридрих Хьолдерлин, един от най-великите поети на всички времена, от маестро Камджалов научи, че има паметник негов в Хайделберг, където е бил той. Така, има един такъв стих, казва, близък е и недостъпен Бог, но там, където расте опасността, расте спасението също. Значи той, неговата поезия казва, че човека без страдания не познаваем. Истинската личност трябва да излезе благодарение, трябва да мине през страдание. И това е едно от нещата, които ни прави хора. Преситеният човек няма как да стане велик човек. Трябва да се изстрада. Това е цената. Вече казах, че в Вселената, по всичко гледа, че в Вселената няма безплатни банички. И част от цената за голямата личност е голямото страдание. Дали пътя на Исус Христос не е точно този пътя, който показва и страданието, и възкресението? Ами, на моите ученици аз им преподавам това, че творчеството не доближава до Твореца с главна буква. Има един писател фантаст, Айзек Азимов, който казва, човекът е помощник Господ. Толкова. Като помощник Творец. Та. А страданието ни доближава до Исус. Така че тази вечер, тази нощ е една сакрална вечер, сакрална нощ, в която ние трябва да почувстваме светостта на страданието, което прави от нас големите хора. Което от животното ни издига до нивото на човек, на свръхчовек, на ангел, на архангел и ни доближава до Божеството. До Божественото начало на цялата Вселена. Няма значение как ще го наричаме, няма значение дали ще го рисуваме така с дълга бяла брада, като нещо, някакъв невидим дух. Или като светлина. Или като светлина просто. Каквото е името му всъщност. Това е въпрос на всеки човек, в зависимост от своето въображение, може да достигне до различни нива на познание, но когато нещо е безкрайно и безгранично, ние сме крайни и трябва да проявяваме скромност и да знаем, че най-тежки грях е гордостта, да не се възгордяваме много, да знаем, че това са има и непознаваеми неща в Вселената. Значи, в една безкрайна Вселена, крайният човек няма как да знае всичко, но той трябва да се смири и това смирение, това страдание ще го доближи и може да получи един невероятен подарък.
Значи това е подаръкът на онзи, който е нарисуван там Сикстинската капела, където Микеланджело е в тъмнина, скелета, под тавана, не е имал мултимедии, не е имал никакви техники, не е имал компютри, е направил едни фигури, които са със съвършените пропорции, съвършените цветове, всичко е било вътре в главата му. Значи той е бил докоснат и е нарисувал докосването, което от Адам, нали, от едно мъртво месо, прави човек. Това, което му дава душа. Значи, ние с маестрото сме роднини по това, че се опитваме да даваме душа на децата. А как вие се запленихте от тази идея за лаборатория? Ами, сега, то ние от много години сме роднини. Правим примерно лагер школа в планината. По физика, математика и физика. След полунощ, когато занятия не свършва 12-та през нощта, изкарваме тон колоните навънка, така, лягаме на ливадата под звездите и слушаме меса коронация на Моцарт или Матеус Пасион на Бах. Е, не сме ли роднини? Кога тие деца ще го забравят това преживяване под звездите? И това е част от изграждането на големите личности. И после, когато нашите деца стават световни знаменитости в областта на науката, имаме такива, които наистина са супер световно ниво, това един човек с ограничена култура, ограничения човек не може да направи свръх постижение. От философска гледна точка, толкова по-съвършена една система, колкото е по-многосвързана. Значи, ограничения човек свръх постижение не може да направи. И затова много пъти съм казал, че повече съм се радвал на това, че моите ученици са плакали пред картините на Сезан, отколкото това, че са наспечели златна медаля на световни олимпиади, което също не е малко. Значи България на най-голямото състезание по физика в света има медали, включително златни, точно колкото Франция и Великобритания взети заедно. А у нас световни сили в областта на науката и на културата. Една малка България. Значи няма малки народи. Няма малки народи. А вашето отношение към музиката какво е? Спомага ли музиката за постигане на душевно спокойствие, на хармония, които са толкова пък важни дори за хората на науката, които трябва да постигнат онази концентрация, за да решат тези сложни задачи, които стоят пред тях? Значи музиката е нещо много велико, така че аз ви кажа, че тя е роднина с математиката, роднина е с физиката. Отделен въпрос как учим акустика и други такива неща, но това е едно велико постижение, много велико постижение, което ако човек не го потърси, той просто не си е потърсил наследството. Представи си едно дете, което получило, примерно, кошница с диаманти и хваща кошница и изхвърля в калта. Та, интелигентният човек, значи осмисленият живот означава, ние имаме едно безкрайно безценно наследство, което хиляди и хиляди поколения при нас са натрупали. Една кошница с скъпоценности и ние трябва да си потърсим наследството. Значи интелигентният човек си търси наследството, получава го, прибави нещо в кошничката и я предава на следващите поколения. Така че академията, която предава на следващите поколения, аз искам наследството. Теодоси да бъде... той е национален герой, искам да ходи с шофьор, с охрана. Искам... това са живите хора, които връщат надеждата, духа, бъдещето. Аз искам тези хора да ги виждаме всеки ден в медиите, а не някакви неграмотни хора или кой каква катастрофа направил. Нас не занимават само с глупости. Аз към моите деца да слушат този човек всеки ден. Много срано, че в тази светла вечер сме заедно. Ами аз се радвам, живот дълъг. Смятам, че още много пъти трябва да събираме на тия светли празници, защото това е сакрално явление. И както когато идва комета, да речем, всички се обръщат нагоре и гледат, когато минава астероид към Джалов, това са важни неща. Да. И това са вдъхновяващи неща. Да, може би оттам идва и приказката, нали, че точно в тази вечер стават чудеса. Да, да, да. Между другото, на официалната страница на НАСА има снимката и параметрите на астероида към Джалов, малката планета. Тя е от същия порядък, където Плутон отиде след 2007 да, да. Година. Така че това може по-късно да се прожектира, да се покаже на зрителите. Това не са просто някакви думи. Наистина има такъв астероид. Той се намира в пояса между Марс и Юпитър и средно на 520 милиона километра от тук. Така че това може да бъде видяно. А това, което исках да кажа, че това наше най-макро начинание през цялата ни дейност в Европа вече второ десетилетие
е наистина създаването на Академия за човека, където за мен в основата пример и вдъхновение и стожер в науките е изключителният господин до нас. И искам да кажа, че след броени дни ще бъде открита на Богоявление на 6 януари Академия за човека. Всеки, който иска, може да се запише независимо от възрастта му, не знам дали е подходящо да кажа, наистина всеки. И записването на един имейл, който може да бъде намерен, той е на английски academy@kamjalov-foundation.org academy@kamjalov-foundation.org на английски. Така че ние заедно ще творим неща, които ще донесат в онази кошничка, за която каза господин Теодосиев, в кошничката с диаманти, ще донесем още няколко молекули диаманти на субстанция. Ами има хора и маняри, които търсят съкровища. Ние сме намерили съкровища и го раздаваме на децата. Да, ние сме ужасно богати, ние сме плашещо богати, да. Много сме получили, имаме какво да даваме. Ами, нали Исус е казал, научи ни се, даром получи, даром давайте. Моя баща ме учи, когато бях малко детенци. Каза, трябва да оставиш хора да те използват малко, не за какво си им. Цял живот търси някой да ме използва. А вашата равносметка за вече отиващата си 2023 година, каква е? Еми, много хора мислят, че умни са избягали от България, тук са стане само простаците. Няма такова нещо. Продължава българите, изумителни деца се раждат и те идват при нас и продължават. И отново си имаме лауреати, отново си имаме първенци, които, значи, вярно е, че има една голяма маса, която по вина на системата е на много ниско ниво. Вярно е, че има една класация, в която българите са най-нещастната нация в Европа. Но там, където расте опасността, расте спасение също. Фридрих Хьодерин го е казал. Така че това е също нашия голям шанс. Значи, от тази зона на плача, не кажа, има плачи скърсани с зъби, ние можем да прескочим, да направим тунелен преход директно в райската градина. А какво трябва да се случи, за да се подобри нивото на образованието в България? Това, което казахте, че от системата може... България да се раждат изумителни деца. Трябва да си погрижим, да не се умножава таланта им по минус 1 или по 0. Ние си грижим да умножим таланта по плюс безкрайност, доколкото успяваме. Опитваме за правене чудеса е неизвестно, защо от време на време се получават. Не знам защо, но получават се от време на време тези чудеса. Преди няколко години изказах публично един апел, че България трябва да е първата, има шанс да е първата страна на планетата, създала Министерство на таланта. И казах, че правителството, което създаде Министерство на таланта, това ще бъде правителството, което ще спаси България. В Министерство на таланта трябва да живеят точно тези идеи, да бъдат водени от такива хора, защото България има потенциал и това Министерство няма да е изфабрикувано, а то има реалните хора, които да го движат, да го захранват с идеи. Има реалните изключителни деца във всички български градове и села, които имат нужда от това обгрижване. Те вече генетично са получили своите страхотни качества. Има кой да ги учи, но също истината, че ежедневно, аз го наричам изгниване, защото това е един фатален, еднопосочен процес, той е необратим, ежедневно изгниват български таланти и в спорта, и в науката, и в изкуството. Така че създаването на такова министерство или структура е нещо съвършено спешно и наистина този, който го инициира, той ще бъде спасител на България от 21 век. Повтарям го отново и много се радвам, че в тази светла вечер мога отново да кажа тази светла идея и аз съм сигурен, че това ще стане. Който няма да го направи да си тръгва, защото той не разбира потенциала на нацията и който не работи за потенциала на нацията, той е излишен тумор. Така ли е, господин Теодосиев? Ако бъркам, да. Коригирайте ме. Господин Теодосиев, и да чуем и вашето пожелание за нашите уважаеми зрители в тази свята вечер. И от сърце наистина ви желая това, с което сте се захванали, да са онези снежинки, които натрупват и ще доведат до това тази лавина с желание за повече просвета, за повече доброта да тръгне и да измете онези, които са се фокусирали само в материалното и в това, което чуваме от новините, както споделихте. Да. Моето пожелание е точно в нощи като тази, в празници като този,
да се осъзнае всяка българска майка, че може да бъде Богородица, че може да роди свръхсъщество и че това е напълно постижимо и вече е правено и ще продължаваме да го правим. Много се надявам да възмовим младите момичета, че те могат да станат родини на Богородица. Тези деца, тези слънчица, значи тези очички като звездички, те трябва да се родят, да се отгледат като някакво скъпоценно цветенце и от тях да израсне нещо на супер световно и на вселенско ниво. Нашия опит показва, че може да се направи такова нещо.